Здравейте! Аз съм Стаси, за тези, които не ме познават. А за всички останали, здравей, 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 здравей! Отново с мен. Ще се забавляваме на макс. Супер сме! Може ли в тази позиция да си започнем? Можем да изкараме краката, да кръстосаме. Важното е гръбчето да е право. Дишваме и изтегляме нагоре с главата. Не повдигаме брадичка, не изтегляме назад, а нагоре. Усещането и фокуса ни е в гръбначния стълб. Изтегляме, изтегляме нагоре. Дишваме, издишваме, отпускаме, ако има нужда, отново изтегляме. Сега изтегляме нагоре, задържаме. Какво правим? Представяме си, че от върха на главата има едно моливче и започваме с него да рисуваме спирала. Мъничко кръгче, мъничка спирала и с всяко следващо завъртане, всяко следващо кръгче става все по-голямо. Теглим нагоре и въртим. Едновременно. Теглим натам, на където е насочено моливчето. Теглим нагоре и въртим плавно. Усещанията във врата започват да слизат надолу. Равномерни кръгчета, следим докъде сме стигнали с спиралката. Всяко кръгче става все по-голямо, движим бавно. Плавно, бавно, изтегляне врата. Теглим натам, на където е насочено върха на главата. Плавно въртим, вече сме в основата на врата. Нещо внимателно, активен е самия врат, движим чрез мускулите на врата. Главата следва движението. Дишаме си равномерно. Отпускаме рамената и те следват кръгчето на врата и главата. Отпускаме и правим голям кръг. И завършваме напред. Задържаме за момент и плавно изправяме нагоре. Изчакваме, ако има завиване на свят. Дишваме и отново изтегляме нагоре, сменяме посока. Започваме да си рисуваме спиралката мъничка и всяко следващо кръгче става все по-голямо и по-бавно. Врата е издължен, активен, чрез него извършваме движенията. Теглим натам, на където е насочено моливчето, центъра на главата. Наблюдаваме усещанията във врата. Вече сме в основата. И сме готови да отпуснем рамената и да направим големите пълни кръгчета. И с тях. И завъртаме, завършваме напред. Плавно и изправяме, изчакваме, ако имаме усещане за виене на свят. Какво правим сега? Изтегляме нагоре. Прибираме брадичката навътре и започваме да спускаме главата надолу, от врата прешлен по прешлен, надолу, надолу, надолу. Държим в корема стабилен торса и усещаме изтегляне, дърпаме, стигаме до плешките, между плешките, продължаваме надолу, навиваме, изтегляме. Можем да усещаме дърпане още от таза
Навихме надолу и плавно развиваме по същия път. Още веднъж централно. Изтегляме тела и навиваме надолу. Плавно, плавно, прешен по прешен отпускаме рамената, навиваме и нагоре плавно. Догоре. Завъртаме лицето около 45 градуса диагонал и ще спуснем натам и ще навием натам. Дишваме и брадичка прибираме и тръгваме, спускаме от диагонал, усещаме врата, усещаме рамото, плешката. Продължаваме отпуснато с рамената, корема само държи торса, таза е неподвижен. Изтеглихме и изправяме плавно. Още веднъж. Изтегляме брадичка, тяло нагоре и навиваме. Наблюдаваме усещанията в тялото. Изтегляме, усещаме разтягане и изправяме плавно. Сменяме диагонал. Дишваме, изтегляме нагоре, прибираме брадичка, тяло е нагоре и започваме да навиваме. Теглим към диагонал. И изправяме. Още веднъж. Изправяме. Поглед напред, неутрална позиция. Супер. Дишваме, издишваме. Ramена въртим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посока. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сключваме пръст. Дланите са една до друга, въртим от китки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смяна посока. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дланите отново са залепени, изключваме пръстите и просто изтегляме противоположни посоки и сменяме. Искаме да изтеглим пръстчетата. 2, 3, 4, последно, 5. Хващаме палците в юмруци. Лактите са опънати много нежно и внимателно въртим кръгчета около китки. 1, 2, 3, 4, 5. Сменяме посока. 5, 4, 3, 2, последно, 1. Отпускаме. Днес отново работа от коленна опора. Предполагам, че тези, които са правили предишните видеа, вече са започнали да усвояват позицията. За тези, които още не сте, слушайте внимателно и се старайте да вземете правилно позицията коленна опора, защото това наистина е базата, от която започваме вече да извършваме самите действия. Така че не влизайте в действието, имаме си първо позиция. Свободни са кръчетата и сме в коленна опора. Лакти, китки, рамена са в една линия, едно по друго. Колената са точно под тазобедрените стави, не сме вдигнали пръстчетата, а натискаме с цяла подбедрица. Цялата подбедрица натиска надолу. Таза е в ротация, корема е стеган. Стабилни сме. Вдишваме, на издишване извиваме гръбче. Седалището бута напред, рамената са хубаво избутани, ръцете бутат по стелка. И вдишваме, извиваме обратно. Не сме отпуснали седалище, не сме отпуснали и краката.
Издишваме, заогляме, бутаме хубаво нагоре, все едно искаме да закачим хълбуците за рамената. И вдишваме, отваряме гърдите. 3. И вдишваме. 4. И вдишваме. 5. И вдишваме. Последно. 6. И вдишваме. Супер! Неутрална позиция. Това означава, че нямаме чупка в кръста, а имаме ротация в таза, корема е стегнат, седалището е стегнато, бутаме по стелката. Вдишваме. Изкарваме един крак, стъпваме назад, усещаме стабилност и прибираме. 1, сменяме крака. Изнасяме за 2 и прибираме. 3. Тялото не помръдва, движим само краката. 4. Много е важно да не сме отпуснали таза, а да е в ротация. 5. Включваме ръце, противоположна ръка към рамо. 1. 2. 3. 4. Имаме баланс. Последно. 5. Стъпваме. Супер! 2 ръце стабилни. Таза е в ротация. Подготвяме коленче. Изнасяме единия крак. Стъпили сме до него. Други и отново връщаме. Единия и поставяме другия. Хайде. Изнасяме. Десен. Ляв. И прибираме пак. Хайде. Ляв. Десен. Десен. Ляв. Ляв, десен. Десен, ляв, ляв, десен. Десен, ляв, ляв, десен. Връщаме колената в същата позиция. Не надигаме таза. Продължаваме. Ляв, десен, нямаме изнасяне. Държим си височината. Прибираме. Ляв на същото място, десен. Сменяме краката, започваме с ляв. Ляв, десен, десен, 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 ляв. Сядаме назад, ако има нужда, отпускаме ръцете. Ако те все още нямат сила, има вероятност да са ви изморени. Какво е важно? Ако има болки в китките, една от причините е самата позиция на тялото, докато се работи. Дланите са широко отворени. Поставят се на постелката и избутваме постелката. Наистина бутаме с ръцете. Средният пръст е успореден на дългата страна на постелката. Палците са насочени един към друг. Средните пръсти са успоредни, палците един към друг. Бутаме постелката, това освобождава китката. Не стоим със свити ръце, не стоим на самите китки, на самите тук на възглавничката, а натискаме и разпределяме тежестта и към пръстите. Хайде. 2 ръце напред, завъртаме рамената, освобождаваме пространство между рамото и ухото, прехвърляме тежестта и наместваме колянна опора. Дишваме, правим същите движения. Изнасяме десен, изнасяме ляв, прибираме десен, прибираме ляв. Десен, ляв, десен, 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 ляв. Сменяме краката. Започваме с ляв. Ляв, десен,
ляв, десен, ляв, десен, ляв, десен. Няма клатене встрани. Ляв, десен, ляв, десен. Още две. Ляв, десен, ляв, десен. Последно. Ляв, десен, ляв, десен. Сядаме отново, дишаме и издишваме. Китките. Спокойно. Изграждаме сила, постепенно се случва това. Просто трябва постоянство. Сега какво искаме да направим? Когато изнесем краката, искам да ги оставите на такова разстояние, за да можем да ги завъртаме. Сега показва. Две ръце стабилни, завъртаме рамената, прехвърляме тежестта колянна опора. Изнасяме десен и ляв и са на достатъчно разстояние, за да завъртим и да стъпят и двете петички на постелката и да отворим гърдите. Връщаме ръката и връщаме краката. Отново изнасяме два крака, сменяме всеки път първоначалния. Ляв, десен, отваряме гърдите. Стъпили сме. Връщаме и прибираме краката. Изнасяме. Десен, ляв, въртим. Отваряме. Връщаме и прибираме. Изнасяме. Ляв, десен, въртим. Отваряме. Връщаме. Прибираме. Изнасяме. Десен, ляв, въртим. Отваряме. Връщаме. Прибираме. Стараем се да не променяме нивата. Талията и корема са много стегнати. Изнасяме. Двата крака задържаме. Завъртаме. Стъпили сме. Таза е хубаво напред в една линия сме. Гърдите са отворени. Връщаме и прибираме. Хайде по още веднъж. Десен, ляв. Завъртаме. Отваряме. Държим торса. Прав. Връщаме. Прибираме. Последно. Ляв. Десен. Завъртаме. Отваряме. Дишваме и връщаме. И прибираме. Кратка почивка. Дишваме и издишваме. Знаете, не е задължително да направите всички бройки на упражненията. Правите толкова, колкото днес можете. Стараем се да ги правим правилно, а не много. Качество пред количество. Може да направите едно завъртане, но да ви напълни дъшичката и да е полезно за тялото. Не е важно да направим 5 или 10 и те да бъдат грешни и да ни болят ръцете, да ни болят рамената или да усучим нещо, което не трябва. Правилни упражнения малко по малко. И редовно. Готови ли сме? Днес отново ще имаме малко завъртания. Талията вече е подготвена, така че продължаваме. Две ръце стабилни, завъртаме рамената, прехвърляме тежестта, колянна опора. Таза е в ротация, корема е стегнат. Изнасяме, десен, стъпваме стабилно. Завъртаме левия крак в шпиц. Избутваме таза хубаво и протягаме. Извръщаме тежестта на опорния опънатия крак, за да имаме възможност все едно да освободим този, който е отдолу опорен. Толкова сме върнали тежестта към опънатия крак. Не сме избутали към него. Връщаме ръка, крак, пета и прибираме. Сменяме краката. Изнасяме, стъпили сме, завъртаме в шпиц. Избутваме таза и протягаме. Хубаво сме върнали тежестта. Връщаме ръка, крак, пета и така прибираме. Смяна на краката. Изнасяме. Завъртаме. Избутваме. Протягаме. И връщаме ръка, крак, пета. Прибираме. Изнасяме. Завъртаме. Избутваме. Протягаме. И връщаме ръка, крак, пета
и прибираме. Сега колянна опора. Таза е в ротация, корема е много стегнат. Изнасяме един крак. Завъртаме опора. Избутваме таза и протягаме. Хубаво сме върнали тежестта, за да можем да изправим. Ще се пътне се по-централно. Кръка натиска отзаде цяла подбедрица. Коляно, таз и рамо са в една линия. Гърдите са напред, също и хълбуците. Кръка е в страни. Хубаво стъпалото е като спирачка. Супер сме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме. На издишване задържаме ръцете в страни. Вдишваме, изпускаме назад и изправяме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно, 10. Вдишваме и спускаме към кръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно 10. Палците поставяме на рамената. Изправени сме. Вдишваме. На издишване извиваме към опънатия крак и връщаме. Движението е от талията нагоре. Хълбуците не се движат. Стоят си напред. Хайде, вдишваме, изтеглили сме и въртим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стабилна позиция, натискаме с крачете отзад, 8, 9, последно и ръцете зад тила. Ако натискаме главата, може да ги държим отново отпред. Вдишваме и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, дишаме. 10. Спускаме ръка. Отново сме стабилни. Вдишваме и отново без хълбуците да се движат. Не затваряме, не въртим, а от талия. Издишваме, усупваме. 1. Не натискаме главата и врата. 3. Ако е трудно, ръката е пред рамената. 4. 5. Усилието е в талията. 6. 7. 8. 9. 10. Супер! Завъртаме ръка, крак,
пета и прибираме. Събираме колената и леко спускаме назад. Да разтеглим бедра. За момент задържаме докъдето можем. Важното е да усетим разтягането на бедрата. Задържаме. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме, изправяме. И аз ще се завъртя, за да мога да бъда към вас. Сменяме крака. Голям на опора. Стабилни сме, рамената са далече от ушите. Изнасяме крак назад. Стъпили сме. Завъртаме. Избутваме таза и протягаме. Връщаме ръка, крак, пета и прибираме. Сменяме крака. Изнасяме, завъртаме, избутваме, протягаме. Връщаме ръка, крак, пета, прибираме. Сега изнасяме, завъртаме, избутваме, протягаме. Готови сме, върнали сме тежестта и изправяме. Се постилката, затова се измествам. Коляно, таз, рамо в една линия. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме, задържаме ръцете и започваме да спускаме назад. Едно. И вдишваме. Натискаме с цяла подбедрица. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Назад до петичка. 9. Последно. 10. Супер. Вдишваме и накладваме към крака. И опра. И вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Теглим, вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Не остана. Корема стегна, талията е много активна. Едно последно. И надолу. Идеални сме. Супер. Палците на рамената. Движението е от тях, не от лактите. Дишваме и едно. От талия нагоре извиваме. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Последно. 10 и в страни. Вдишваме, позицията е същата и спускаме. 10. 9. Краката стабилни. Натискаме отзад цяла подбедрица. Дишаме равномерно. Айде. И още 5 останаха. На средата сме. 4. Усещаме талията. Дърпаме. 2. 1. Супер. Спускаме. Стабилно.
Стабилна е ръката. Бута работа. Опорния крак продължава. Другия 3 точки са. Дишваме и издишваме надолу. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Последно. Отваряме. Връщаме ръка, крак, пета. Прибираме, сядаме за момент. Разтърсваме ръцете, ако са изморени. Дишаме, издишваме, даваме си малко време. Две ръце напред, завъртаме рамената далече от ушите, прехвърляме тежестта. Коленна опора. Таза е в ротация, корема е стегнат. Освобождаваме един крак, за да можем да направим хубави кръчета. 1, 2, стараем се да не клатим. 3, 4, 5, 6, сменяме посока. 6, 5, 4, 3, 2, последно е 1. Сменяме краката. Стабилни сме, натискаме си опорните точки. Въртим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сменяме посока. 6, 5, 4, 3, 2, последно 1. Супер! Сядаме назад и отваряме краката. Отпускаме краката, пръщата са нагоре към тавана и хубаво сядаме на върховете на таза, на кокълчетата. Ако трябва, ръцете са отзад, близко до седалището и избутват, за да можем да завъртим таза, да изправим гърдите и да се държим. Дишаме, издишваме. Краката са максимално отворени. Желателно е да се усеща леко разтягане. За тези, които не го усещат в тази позиция, продължават да спускат надолу, докато започнат да го усещат. И задържаме, който докъдето може, докъдето е стигнал, там се задържа. Дишаме си и отпускаме. Даваме си време на тялото да свикне в позицията. Дишаме си и се задържаме. Колкото е необходимо, може да продължите да стоите в позицията и въпреки, че клипчето е свършило и съм ви казала колко много ви обичам и съм ви казала чао, но вие се обичате повече, затова продължавате да стоите в тази позиция и изчаквате максимално да се отпуснат краката. Така че не се чувствайте длъжни да спрете, когато и аз спра. Задръжте си позициите, колкото вие имате време и колкото имате желание. С всяко издишване подаваме още мъничко надолу. Шпиц контра шпиц. Издишваме кръгчета с глезените. 4, 5 и сменяме посока. 5, 4, 3, 2, 1. Отново задържаме и леко с тялото можем да поклащаме в страни. И отново наблюдаваме какви са усещанията в краката ни. Леко поклащаме и наблюдаваме.
Ако има нужда някъде, задържаме. Дишаме. Започва да ни харесва позицията. Да потъваме надолу. Правим движенията със собствените си желания, със собствените си усещания. Харесва ни. Ще изправим за момент ръцете леко в страни, в лакти. 1, 2, 3, 4, 5. Сменяме посока. 5, 4, 3, 2, 1. Ръка изтегля глава. 3, 2, 1. И сменяме. Изтегляме глава. 3, 2, 1. И отпускаме. Много се радвам, че беше част от моята тренировка. Радвам се, ако се видим отново следващия път.